Уважаеми колеги, аз лично не смятам защо тази тема да не бъде обсъждана и на следващите ни заседания, но на това определено залитнахме според мен в една малко грешна посока. Нито един от изказващите със сигурност не мисля, че е най-хубавото нещо да се вдигат цените. Лично аз много трудно, когато става въпрос за повдигане на цени, на такси, възприемам дадена докладна и трябва да чуя много сериозни доводи, за да го определя дали от икономическа или обществена рентабилност това е полезно за хората. Но кой от нас тук днес се е събрал след всички изказващи и каза идея, която е лоша? Кой от нас, от вас по-точно колеги, предложи нещо, което не е работещо? А ако съпоставяме темата на днешната докладна до това колко е важно за бургазлии, със сигурност няма да открием, че повишаването на цената на синята зона се прави с цел събиране на средства в бюджета. Аз лично не си мисля, че това е най-важното и ако беше само това целта, нямаше да подкрепя тази докладна. Виждам обаче, че колегите, които се изказаха преди мен, посочиха и много хубави идеи. Да, наистина многоетажните паркинги са решение, да, наистина буферните зони са решение, да, наистина и покачването с процентно съотношение на таксата за паркиране в синята зона е инструмент. Това не е решение. И който колега застане тук на трибуната и каже, че повишаването днес на тази такса ще реши проблемите в синята зона, в Бургас, Пловдив, Варна, София, Ню Йорк, Майами и така нататък, това ще бъде нещо нелепо. Няма град в света, който да е намерил решение на този проблем. Но да се върнем към предния мандат и тогава, когато тепърва се наложи тук колегите, които са от предходния мандат, помнят, да се намира решение в кварталите, когато кой от живущите в кварталите на Бургас с удоволствие искал да има синя или зелена зона при тях? Ами никой. Нали, това е било преди години, но когато автомобилите се увеличиха, гражданите сами подаваха подписки това да се случи. И аз съм един от тях, който също е подал такава подписка за място, при което живея. Синята зона не е екстра, тя е решение на проблем, но тя е инструмент. И повишаването в случая на тази такса за заплащане, тя е част от мерки. Защото когато говорим за буферни паркинги, да не забравим това, което, например, кмета направи в комплекс Лазур, защото някой от колегите спомена комплекс Лазур. Там в района на така наречената руска гимназия нямаше къде да се паркира, но общината намери решение, направи буферен паркинг. Да, това не реши проблема с паркирането в Бургас, но в момента има свободни места. Да, там родителите нямаше къде да спират да оставят децата, но се направи зелена зона. Ама това не реши проблемите в Източна България с паркирането, но това е инструмент. Така че на база на това аз съгласявам с посочената докладна. Да не забравяме колегите от СЕК, които предложиха в предния мандат, ако се не лъжа, да се изгради многоетажен паркинг. Да, и всички подкрепихме това. Спомням си, че кабинета Петков не намери средства в случая, за да се реши този проблем, но и самите те знаят, когато всички заедно подкрепихме това да влезе в приоритетните проекти за града, този паркинг, ако не се лъжа, колеги, беше между 5 или 6 милиона. Нали? Поправете ме, ако греша, но себестойността да се изгради. И да, от икономическа гледна точка, приходите в ОП транспорт трябва да бъдат, както вие самите казвате, използвани за изграждането на многоетажни паркинги. И ако имаме по-малко подписки против тяхното изграждане, трябва да имаме средства и готовност да ги изградим. Но с приходите, които вие сами гласувате всяка година, виждате, че ние имаме средства по тези разчети и то преди инфлационния индекс, имаме средства за един многоетажен паркинг. Така ли? Така е. А когато предложихте това нещо, това беше една много хубава идея, но не получи подкрепа от тогавашното правителство. Но ако сега имаме възможност и разрешение от нашите съграждани да изградим такъв многоетажен паркинг, те ще трябват и средства. И тогава ще затворим икономическия цикъл, приходите от транспорт да отиват за средства, които да се инвестират в разрешаването на проблеми с паркирането. И съм сигурен, че и това няма да бъде 100% решение, но ще бъде инструмент. Затова, че нека да видим дали работи системата. Ако тези от вас, които са решили да подкрепят докладната, го направят, със сигурност ние ще подкрепим една икономическа система, която може би ще включи в себе си част от разрешаването на тези проблеми и това ще бъде една малка, но важна стъпка напред. И защо не всички хубави идеи, които чухме днес, всички предложения
до следващата година, до когато ще може да анализираме тези резултати, да се седне на една маса, дали в Комисията по транспорт на едно място, за да бъдат обсъдени и да бъдат взети предвид, защото лоши идеи няма, когато има комуникация. Благодаря ви, колеги. Реплика към вашето изказване има господин Костов. Господин Костов, заповядайте. Благодаря ви, господин председател.